Гамаков там, притиснат те от Игор Джума. Нелиш успя да спечели топката. Мек пас към Салим Керкар. Той напредва от ляво, но тук в последния момент бе избутан от Йордан Христов. Иво Иванов сега капитана задържа. Грешка тук на Иво Иванов. Иван Цветков сега опасно пред вратата на Беро е. Загуби там кълбото Иван Цветков за щастие на беройци. Все пак той е притежание на канарите. Бождар Васев сега минава през Пламен Тенев. Удар, хубав удар на Иван Цветков. Тук движение. Сега се борим в средна позиция. Пламен Николов. Мариан Огнянов. Жуниор Мапуко сега дали ще се възползва от тази ситуация. Напредва Жуниор Мапуко. Удар и Ангел Иванов. Пламен Николов. Иван Цветков назад отново към играча с номер 38 Елен Гамаков. Той към Радослав Терзиев. Гамаков. Терз Цветков. Той и добро завеждащо подаване тук към играча с номер 11 бе това Йордан Христов, Павел Чезар Балканов, Костадинов и сега добра възможност за атака от страна на Ботев. Хитър пас се опита тук направи. Отново размениха позициите с Селим Керкари, Пламен Тенев. Йордан Христов сега има пред себе си Цветелин Чунчуков и Лъчезар Балтанов. Към първия е предназначена топката. Странична ножица. Лазар Марин. Право в ръцете на Благой Макенджиев попаднал това цък Елен Гамаков. Лазар Марин. Лазар Марин срещу Антон Огнянов. Пас по земя. В този на Ботев. Лъчезар Балканов открива резултата в 34-та минута. След тази атака провела се по левия фланг на Ботев. Пламен Тенев. Тук Милен Гамаков направи услуга на Антон Огнянов, след като пресече този пас от страна на Пламен Тенев, извеждайки играча с номер 7 на удара на Антон Огнянов. Бождар Васев към Цветелин Чунчуков, срещу Иванов е Цветелин Чунчуков. Отново двамата лице в лице, Бождар Васев там се опита да стреля, но Пламен Тенев. Мариан Огнянов за топката ще центрира в пеналта, силно към далечната града. Пламен Николов с глава. Салим Керкар. Право в ръцете на Михаил Иванов попада тази топка. Станислав Дрянов сега към Йордан Христов отново. Срещу него е Влади Зафиров. Центриране на Йордан Христов. Цветелин Чунчуков засече там с глава, но с 30 срещи и 6 падения. Простете, последният отбор, в който има професионален договор. Удар тук на Станислав Дрянов над вратата. Мариус Папшес. Слави Костов сега отляво потърси Мариус Папшес, но Танко Дяков там ще се с глава. Удар на Владимир Райков. Много педя над напречната гора. Мариус Папшес към Атанас Захиров. Удар на Атанас Захиров високо над вратата на Михаил Иванов. За вече с номер 23 Цветелин Чунчуков. Мариус Папшес към Станислав Костов. Павел Петков, добро изглеждащо подаване сега. Станислав Костов сам срещу стража на Ботев Б. Михаил Иванов моби право в цяло. Извеждащ пас тук за Наско Милев. Центриране, Аласандия е там с глава и корнер в полза на Жив. Удар с глава тук. На играча.
шесто. Тук отигра Георги Динков. Крис Гъди хитро искаше да потърси там Станислав Костов, но игра на стена. Трима на стена. Удар право в ръцете на Благой Макенджев. Без да остана на тази топка. Срещу него Йордан Христов. Задържа Крис Гъди. Центъра към Станислав Костов и Владимир Райтов избива с глава в ъглов удар. Атанас Захиров. Центъра към далечната града. Аласандия е там, намесва се с глава, но не успява да... Удар на Казаков, Благой Макенджиев с